Къде си? Знае си. Да, знае си къде. Какво правиш, мамо? Не, страшно си. Ела при мен, ела. Ралица. Ела так. Ралица. Хайде, мамо. Дигни го, де. Дигни го, де. Ралица, ела бе. Айде, ставай. Няма опора. Дигни го, де. Айде так, ставай. Стань. Айде, ставай. Няма опора. Хайде, бе. Чакай, не така. Стига си яла тия снегове. Хайде. Едно кучешко лайно имаше. Мало так ще пъти да стане. Искаш да я дърпаш? Чакай да пробвам да видим шейната. Можеш ли да дърпам? Хайде так, ела да дърпам шейната. Чакай. Давай, ела. Хайде, дърпай шейната. Хайде так. Физически ти. Няма да може. Стига с това манга. Чакай да тръгне, също тръгне след мен. Чакай малко, чакай аз преди вас да съм. Не мога да снимам. Ами така, давай да го. Айде. Чакай. Внимавай. Гледай къде вървиш, гледай си краката, не ти гледа ръцете. Махаш. На кой махаш? Хайде давай. Много дари снимаш. Виж как се мъчи. Ама давай наобратно, тук вече не. Чакай. Това? Нека да се умори сега, да може да яде и да спи. Не шапката, не пипай шапката. Какво, мамо? Сняг ли е това, мамо? Не, това е мръсно сега. Това няма въобще да го... Айде, чакай. Айде, йо. Браво, влиза с ръце. Еми, то ще е всичко. Сега. Златка, елай, там ще пъниш това. Пусни да го придеш. Се удари стената, бе. Пък. Няма да се удари. Няма да удари, се залитиш, ще тръсне главата в стената. Като въз няма да се удари. То да не е... Ела тук, тати. Не там. Опа. Зависи къде ще паднем, ако падне напред. Направо на стената ще е красна, като вършиш още малко. Стига го яди то сняг, бе. Бягай при тати. Виж къде е шейната. Виж къде е шейната. Тати да направи снежен човек. Хич не му пука. Дори се го пускаме как пада на музейния страх. Тати, хайде, види, как пада на музейния страх. Не там, ела тук.
То обича там. То обичам още петърчука. Къде ще вървиш, бе, Ти мамо? отиваш на тази. Ей така ще ти здраво на земя. Хайде. Хайде, хайде. Тия манички кръченца. Малко на вен си докарва по-колко. На голямото вен си докарва. Хайде, обръщай сега. Айде, изправяй. Стига си яла. Айде на обратно, давай при мама. Айде при мама. Виж какви дисциплини да караме. Наляво, напред, назад, напред, назад. Как ги? Сега дигайте краката малко, като виждаш. То вече няма сила, милото. Не е стига, това мръкна. Да не е жадна и да. Може и да е жадничко. Къде ходиш? Дай да придеш. О, не гриза ли? Ние, мам, идей, че е студен. Та, колкото то гърленцето и е... Айде, айде давай. Давай при мама, отивай при мама. Стига си ги живеете. Айде, дайте. Айде при мама. Отивай. Айде да погледнем. Колко е часа? Я не знам колко е. Ще да видя колко е часа. Ако не ще поседи още малко. Ще потакоме в шейната, ще седни. Ще видим колко е часа. 12 години. Да. Къде отиваш? Не там. Не там, бе, мамо. Това не забранено за... Там, бе, мамо.